и ведържители и не става реклама на този канал, защото той прави раздаване на 40 абоната, няма 24 и ще раздава такава игра. Самата игра се казва Delta Showdown. Ще покажа. Ето имам Delta Showdown. Showdown е. Извинявам бележката. И се надявам да се абонирате за него. Според мен той е голям пич, не съм го виждал, но да. И да се надявам да се абонирате, защото колкото повече, колкото по-скоро се абонирате, толкова по-скоро ще стигне по пизера. И вместо да спрете клипа, който да пишете палец нагоре, движение и до скоро.